След 12 часа. Ето ме и мени. Този път съм в необичаен филм. Съблазнен от хубавото време, реших да направя една слънчева баня горе в Балкана. Да ви кажа, усещането си е доста приятно, все едно сме и на крайбрежието. Само чат-пат се подава един лек хладен бриз. Но, нали сме мъже, ще го изтърпим и това. Важно, че е много ново и приятно усещане. Има някакви англичани в далечината. С някакво куче тук. Кучето от Деви. Вчера си бях хвърлил от пилето кокалите и ги намери и ги вдъвка. Приключваме за сега. До скоро, драги зрители!